Буа. Юрар и днеска снимаме с някакъв сървър. С някакъв сървър или с Vector BG? В някакъв сървър създай да 3 Виктор. Тук има някакви варпови. Аз направо отивам на... Survival. На там отивам. Аре, аз съм там. Между другото напусна с 60 балки лайка, бос. Ай, да. Ги намерихме. Сидим не ги метна. Ари. Чай, че ми логваш, човек. Опа, извиняй. Аз колко FPS съм. Колко са? Оле, са 20 минути, как съм 7 FPS. Аз съм с 30. Оле, бях с... Опа, какво? Кое да спреш? Чакай, ще ползвам. Малко февче. Спрях за малко клипа. Вече го пусна, Диана. О, казах ти, че го пуснах. Защо ме нарече Оня? Между другото сървъра лагва. Бобинга, дали ще ми лаги пусна? Без бобинга, принцип бобинга става лек лак. Аз заради това игра без него. Без Супермен повече маких без. Аз сам с бобинг, че оригинал. Оригинал. Пишат ми по скайп, но това е клип. Игнорига. И пишем, че тако чай. Моля, пишат. Къш. Ай, кажа живеем. Чакай. Тук няма да грипа, защото ако някой не гледа... Ей, мютнали са ма. Ако някой не гледа клипа, ще ли ма биш? Не, мютнали са ма. Аз искал да я напиша, че такова. Кажете хи на YouTube. О, не такова. Между другото, Хо! правите един. Стига бе, брат. Добре, почваме. Давай, чакай ма. Чай, че ям бе. Май джетпак. Тя е само на 65, той на 64. Какво е то? Години. Кой бе? Ти си на 64, аз на 65. Точно пак те. Ти ме иска да поддърт от Ако те. искате някакъв як клип в нета да гледате мечка се чеши. Това е един от любимите ми клипове. Чай, че Митко от типа къде избега, бе? Не видя ли, че събирам камък? А дърво имаш ли? 5. Да знам. Иди да се пробва, защото щаните по survival. Има ли? А, нямам право. Кит старт напиши и ще видим. Да. Дали съм unmute, нали вече? Не, още съм мютнат. Не знам какво. Мютнат съм. О, овца. Тя ме да килна. Между другото, колко е писмо? Добре, точно с 30. Мале, такъв лак не съм виждал. Кола. Крипър! Бобинг. Друго, какво мога? Облаци ти правят ли лак? Чекай, не вика, че пратам. На мен ми прата. Сървър, текстур, Що е, ако сървъра си има текстур? стрим, графиката ще е накрасива. Добре ли? Не се чудиш, ще лаги ли. Естествено, че като се сложиш на красива графика, ще лаги човек. Ти качен ли си? Те си праш. О, намерих айран. Ето не могат да гърмят крипърите. Чеко. Аз стоя команда, между другото, мога да ползваш на синглплеер, обаче не помня каква беше. Уно проблемо, има ли тъпа в сървъра? Колко става?
Окей. Защото тук съм в едно равнинче, тук намерих малко айрон. Ама тук има два крафтинг тейбъла. Демек аз сложих един крафтинг тейбъл и тук до мен има още един. Workbench. Да. Айде да живеем тук. Ох. А, Се стърсих. О, си макарал с това да се защо. Защото ще ми трябва айрон. ще живеем. Обаче аз игра на Quick Pro. О, помислих една кокошка за овца. Да, скоро. Съботените лъки, майка. Между другото вече имам 6 айрон. И виждам. Аз потърся хубаво. А да живеем на една гигантска планина. Добре, да. Нямаш Знаеш ли проблем. какъв водопад тече от нея? Не съм при тебе. По-голям. Не съм при тебе, че да знам. Ниагарския водопад. Сериозно това. По-голям водопад от живота си в Майнкрафт. Майнкрафт. Това прозвуча малко тъпо. По-голям водопад през живота си в Майнкрафт не съм виждал. Казваш, че едно целият ти живот е минал в Майнкрафт. Той мина и в лига. Пута на умрета, далеко. Кой го каза? Лигата не е тъпееш. Включих си Израел. Отключи ли си? Купи ли си го Израел, бе? Да. Добър ли си с него? Да. Аз... Направих пента. Аз пак пента. Точно пък те и пента. Баш пак пента няма да е. Аз ще събера тук малко камък. Чко се разбира, че направих. Workbench. Пробвай се. Аз тук събирам малко камък. Оле, това място е супер. Оле, през него, през водопада си има едно място, като тунел, че дето си влизаш. Добре, да се Оле, тепна. от тук може да отпадна. Тъпа... Мале. Ела. Тапни ме ще дойда. Ела. Окей, айди тук. Да, знаеш, на седмата Виж, сме. тук ще живеем. Погледни е тук. Тук долу слизаш, виж такъв транспорт. Да пада. Слез долу, за да го видиш. Не, слез долу. Долу съм. Това го е, мен ми покача си. Върна ма. Чай сетна хум горе. О, виждам някакъв не има. Опа, извиняй. Виждам някакъв не има. Моя мъче. Не бе, виждам някакъв не има. Сървъра лагва. Сетхом. Имаш ли дърво? 4. Той шифна бе. Човек, без бъзък имаш някой, ще видиш на клипчето. Ето, кой ми пише бе? Добре, ще кътна да вие кой ми пише. Някакъв ме пита за хостер на Minecraft 24/7 сервер. Гледай си работата. Между другото пика в момента 12 евро. И тук пекаре. Ти как се пишеш? DH3? Я стой. Добре, ще пробвам да го запомня. Що е то лесно се помни? Да ти го напиша ли скайп? Да знаеш 9 минута сме, скоро ще почвам епизод 2. Сигурно. D3 и V. Не с 3 къта, с 2 къта. Теле. Да. Тото чух да викаш какъка. И викам. Привет. Симеон. То е Симон, бе. Точно се знае, няма. Тафа.